Историческата гледна точка е следната. До 1944 година произхода, характера, самосъзнанието на населението в Вардарска Македония е българско. Тук там е някой сръбски компатин остана от сръбската окупация, тук там е някой влах, тук там е някой албанец към това време, тук там е, сега вече са доста повече, тук там е някой турчин останал, имало е, има ги и сега. След 1944 година започва формирането на политическата македонска нация под давлението на Коминтерна и с предателството на част от функционерите в София. Това е безспорен факт. Към настоящия момент има хора, които се самоопределят като македонци. Това не е проблем. Но към настоящия момент в Република Македония живее огромна общност от българи по самосъзнание. И техните права и законни интереси ще бъдат защитени от нас. Докато има ВМРО, докато имаме някакво участие в български обществен и политически живот, тези хора ще бъдат защитени. И историята ще бъде защитена. Не можеш да издаваш посмъртно лична карта с националност на починал човек, който се определил като някакъв друг. Няма нация македонска преди 1944 година. Гоце Делчев загива на село Баница Серско 903 година, 40 години по-рано. По това време не съществува понятието македонска нация. Това е гаранцията, че ако ни преговори продължат повече от 10 години, няма и конюнктурата дори в България да се промени или пък дори нещо при нас да се промени, за да може да отстъпим. На първо място да разчитам, че не 10, а следващите 1000 години българската национална мисъл по тази тема ще бъде единодушна. Няма друга причина за това. Но след 10 години, както казвате вие, ние може би няма да преговаряме с професора Драги, а вероятно ще преговаряме с някой професор с албанска фамилия. Ако след 10 години преговаряме за същото нещо, тежко е горко ни на нас. Колкото трябва толкова. Не сме завършили националното обединение 100 години. 10 години са нищо в хода на историята. Нека само да довърша тази тема, защото тя е важна. Българският национален интерес е между Охрид и Черно море да няма граница. Между Охрид и Черно море живее един народ. Българският народ.